Пета езикова гимназия е вече на 30 години. Нека чуем учителите на Пета. От кога работите в Пета езикова гимназия? 17. Преподавам от 2017 година. От 24. В гимназията работя от 2002-2003 година. Работя тук от 2015 година. Тази година ще става 2 години, както съм в гимназията. В Пета гимназия постъпих 2020 година. Работя от 7 години. Петата поредна година. Повече от 15. В Пета езикова гимназия съм от 10 години. Работя от една година в гимназия с преподаване на чужди езици Йоан Егза. Какво се е променило за периода, в който работите тук? Като почнем тук от тази библиотека, в която се намираме, която стана много по-уютно, гостоприемно и комфортно място за срещите. Промениха се учениците, разбира се, променихме се и ние, но съм убедена, че промяната е към по-добро. Много от нашите ученици се реализираха наистина и съм радостна, че аз и моите прекрасни колеги сме допринесли за тяхното развитие и за техните бъдещи успехи. Базата се подобри доколкото е възможно. Ученици, учители, има някои нововведения. Например, забравихме вече за хартиените дневници. Вече сме на електронни дневници. Със сигурност ние започнахме да играем повече футбол и чрез игровите дейности, спортните игри, ние успяваме да създадем по-добър интерес на всички ученици към спорта и те започнаха да участват в процеса с голямо желание. Мисля, че се промени към по-добро. Аз се промених много в работата си, стават все по-добре нещата, все повече неща се случват и все повече и повече колеги поемат инициативи да правят различни интересни и допълнителни неща извън учебния материал. Вие сте много по-инновативни, много по-зрели за вашата възраст в много случаи и освен това много по-адаптивни. Според мен учениците променят учителите. От това как трябва да се отнасят, технологии, иновации, подходи, как да се преподава, за да може по-лесно да се достигне до вас. Но по-важно е какво остана същото. Духа на гимназията е същия. Учениците, с които работим, са креативни, умни, амбициозни. Така че колкото и да се променят хората покрай нас, имаме една здрава основа, която остава една и съща. Всеки випуск идва с своите специфики, със своите предизвикателства, със своите знания, със своите умения. Се промениха много неща, които са свързани с промените в образователния процес в глобален аспект, така ако мога да кажа. Говоря за иновациите, за дигитализацията на учебния процес. Какво ви харесва в нашето училище? Пак ще се повторя, но харесвам и работата с вас. Винаги съм го подчертавала много, че преди всичко съм учител и срещите ми с вас са много зареждащи, много свежи и много обичам учителската си работа. Пета е семейство на първо място. Всички сме свързани с традициите на Пета. Непосредствената работа с учениците, любопитството, желанието за развитие. И най-накрая, може би, тази лична удовлетвореност, когато виждам хора, които успяват, които се справят и които мислят. Харесват ми най-вече учениците. Културни, възпитани, умни, с желание за работа. Първо вие като ученици, след това ние като учители и някакси успяваме да се нагодим едни към други, да си помагаме, да се вдъхновяваме. Вие нас и надявам се, да, и ние вас. Така ми хареса, че вече съм 21 години тук. Хареса ми духа на гимназията. Хареса ми това да работя с вас, млади хора на тая възраст, да виждам как израствате с наша помощ. Мен страшно много ми допадат учениците и колегията и тук има един особен дух, който се опитваме да запазим и да продължим тези идеи във времето също. Особено учениците. Винаги съм много доволна от учениците, които обучавам. Колегите са чудесни, разбираме се много добре, учениците са амбициозни. Харесва ми атмосферата, харесва ми това, че успяваме да създадем дружески отношения между учителите и децата. Какво ще пожелаете на нашата езикова гимназия в следващите 30 години? Да има все такива умни, любопитни, уважителни и внимателни деца като вас.
Да има нова сграда, разбира се. Да се запазят взаимоотношенията, които имаме с вас, защото с многото ученици от випуските, с които се срещам, голямата част от тях подчертават, че ПТ е семейство. Това е нещо, което бих искала да продължи в следващите 30, 50 и така нататък. Съкровеното желание, да го наречем така, и най-голямата необходимост, това е да училището да получи наистина една нова, съвременна база, която да ни помогне да постигаме още по-големи успехи. Ами, все по-амбициозни ученици, успешно да се реализират в бъдеще и да ни радват непрекъснато със своите успехи. За 30 годишната бих пожелал всички да бъдат все така активни, креативни, успяват в училище и после и в живота. Бих пожелала да продължавате и да се опитвате с това топло чувство, да бъдете както към младите учители, като мен, така и към останалите, с разбирателство винаги. Ще пожелая да запази духа си гимназията, да запази традициите си, за да може да върви още по-напред. Пожелая нова сграда с отлични физкултурни салони, спортна база, където можем да развиваме спортната дейност на нашите ученици. Първо да запази това ниво, ако може да го надгради, което до сега има в града и в държавата. Има нова, красива, модерна сграда и да има все така прекрасни ученици, както до сега. Желая да са живи и здрави. Желая никога духа на Пета да не напуска гимназията, защото една гимназия това не е сградата. Това не са класните стаи. Това са хората, които са в тази гимназия. Бъдещето на Пета виждам в развитие, с поглед към традициите, заедно по пътя на знанието, да развиваме едни успешни ученици, които да са подготвени за живота и с един иновативен поглед към бъдещето. Пета езикова е била, и ще бъде една от най-обичаните, авторитетни и предпочитани училища.